Не забравяйте за намалението на тези преносими акумулаторни блендери. Само в момента са на 30 лева и останаха много малко бройки. Нека ви покажа как работят, за да блендирате. Идва си с две чашки за блендиране. Трябва да си напълните първо в чашката каквото искате да блендирате. След това закрепяте към блендера. Натискате бързо два пъти един след друг и блендера започва да блендира. Както виждате, мощен акумулаторен блендер. И след това, когато отворите чашката, комплекта си идва и с две капачета. Можете отгоре върху чашата да си закрепите последният начин капачето. И чашката се превръща в преносима бутилка за изпът, която се отваря и се затваря, за да не изтича. Идва си с две такива чашки за блендиране и с две капачета, за да си ги направите на бутилчици. Изключително удобен, компактен, преносим и лесен за използване уред. В момента хипер намален само на 30 лева. Ако искате да се здобиете с такъв, побързайте. Поръчка можете да направите на телефонния номер или директно в сайта ни.